Има! Така, пресенте Дио, спечели номер! България бе поканена за жест в Европейския съюз. Второ, природният феномен свърши по затъмнение. Случиха се неприятни неща. Войната в Косово, земетресението в Гърция и Турция. Векът, който си отива, е век на научно-техническия прогрес на човечеството. Честита новата 2000 година! Свършен полунощен час, пристига новата година, победена от дядо мрак. И всеки, ако среща с радост, сияе в песен лица, на всеки подарява младост, а на добрите лица, като приятел и другар, щастлива новата година, отнася скъпоценен дар. Лети, извън звънти, тишина лети, верите седи, водят ни, че почва там празник най-голям. Звънкове, звънкове, сребърно звънче, над света разлюле ангелско плаче. Хей, звънкове, звънкове, сребърно звънче, над света разлюле ангелско плаче. Прекрасна жена, пеем на света, хиляди звезди, сипят светлини, кончето лети, весел смях и стих, над замръзналата жир носим себе си. Звънкове, звънкове, сребърно звънче, гъвким звънкове, килограм вода, че малко днес ще сладко и понесъл своя ръка, днесната се спала нощ. Как се чакам, и дядо мрак, Сплетения Божий дял, за какво се е родил, тя ми спомни си, никога да не угасва, като вечните зори, златен пламък да гори, да остуди гори песни, да живее пак с песни, всеки ден, то и до нов, да срещаме с любов. Тиха нощ, свята нощ, стиже славен дощ, младенец в къдръв и свят, а над него родители бдят. Спи, небесен покой, спи, небесен покой. Тиха нощ, свята нощ, мъртъв чар, чу сред нощ. Алилуя! Да сочи надежда, чувам ангелския глас. Днес е свято тържество. Бог скоро дойде с нас. Днес е Рождество. Виховани екскурзии се организират за посрещането на новогодишната вечер. Париж, Виена, Рим, Венеция, Гърция. Човек да се обърка при такъв богат избор. Няма какво да се обърка. Мислиш ли ти, например, къде би избрал, ако имаше възможност? Къде бих избрал ли? Разбира се, че на Северния полюс. На Северния полюс. Коланче, тук коланче, там коланче, няма го. Тук коланче, там коланче, няма го. Седнала е веселинка, да. Малко съм будолка, тази пребудолка. Малко съм будолка, как си 32-та? Много съм добре, ще се. Колко пари печелиш на ден? Печелим на ден 9 гроша. 3 гроша давам на Заря, 3 гроша плащам Бор, 3 гроша давам на Заря.
Като видя царят, че този човек е много хитър и остроумен, наумя се да го възнагради с наивата си. Аз го питах го: "Старче, как си с далечното?" А той ми отговори: "Много съм добре." Онзи ден царя и какво ще му отговори: "Колкото пари искаш ще ти дам. Но всичките отговори ще ти взема 10 000 гроша." 10 000. 10 000. Ето ти парите. Царят ме попита: "Как си далечното?" Аз му отговорих: "Много съм добре с близото." Ей, комшо! Днес какво е случи? Пак ми изя една кокошка. Ба хубаво, бе! Какво няма да го радам днеска, бе? Знаеш ли? Спестил съм 200 лева днеска. Е как? Па вместо да дойдем до тук, с рейсов съм трачал по него. Подела, може да спестиш 2500, а си сичал си таксито. Верно, бе. Нищо бе, навръщане. Ей, момчета! Тук наблизо бил извора на белоногата. Бихте ли ми показали пътя? Кой? Извора на белоногата. Тая мома, дето един чужденец е предложил пари да правят любов, а тя отказала. В наше село такви моми нямаме, бе! Има ли нещо по-хубаво от домашна гроздова? Има 2 домашни гроздове. Чуй малко, бе! Тук пише, че сме изнесли 2000 компютъра от нашата страна. Имаш грешка. Ома вестник друго пише. Първо, не...
Благодарим за комплимента.
Метромагазини отвориха врати, спряла щериша, започва да върви. Търговците на едро, главата ги боли, складове затварят, остават с пари. Метромагазини отвориха врати, спряла щериша, започва да върви. Търговците на едро, главата ги боли, складове затварят, остават с пари. Ей, век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче заради теб. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Хей, век, 20 век, трудно е да бъдеш в България човек. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Строихме комунизъм, развито общество, накрая и Европа наказана стекло. Пенсиите малки не стигат за други, народът е стормозен, на лудост го изби. Строихме комунизъм, развито общество, накрая и Европа наказани стекло. Пенсиите малки не стигат за други, народът е стормозен, на лудост го изби. Хей, век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче заради теб. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Хей, век, 20 век, трудно е да бъдеш в България човек. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Затягаме колани и вдигаме глави и питаме се колко той ще продължи. Примери ни дават с другите страни, ушиите се бият, на нас се отрази. Затягаме колани и вдигаме глави и питаме се колко той ще продължи. Примери ни дават с другите страни, ушиите се бият, на нас се отрази. Хей, век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче заради теб. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Хей, век, 20 век, трудно е да бъдеш в България човек. Хей, век, 20 век, за новото година живота да е лек. Хей, век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче. Новата какво ми носи? Нова година, добре дошла. Всеки да трябва да
лозица, води свитна воденица. Цяла, златно и топлина, тя е новата година. И за здраве желани, за работните стопани, нови радост на децата, мир и обич на земята. Бързай, бързай, януари, с 12 подари. Аз съм новата година, дадоха ви нося, сочен под градина, розенци на коси, носи ви зорници, мирни небосклони и отбойни птици, песни в китни клони, носи на небята, жътви златозарни, грозда на лузята, да са благодарни. С грижи озарила, детството ви ведро, с майчина закрила, ви дарявам щедро. Носи ви здраве и крила орлови, за да ви отправя към простори нови. Хей, другари, слухари, хей, юнаци с словаци, пряни цъфрена на поляна, чудна хубава премяна, всяка клонка позлатена, всяка бъдка посребрена, бягва радио разрубина, сурва, весела година. Сурва, весела година, ето жито подобари, пластяни на кошари, които би на колозите, между почет от пчелите, пълно къща с сигане, мили обич да настане, да живеят с богатия, всички хора по земята, че земята е градина. Сурва, весела година, година до аминка. Сурва, весела година, да кажи, да си прави, всеки работа има, всяко злото да прави. Пълни шепи камбари, бели арми кошари, нека всички дени дари, затрупат на камари, круши, ябълки и жито, точно грозде, мешни пинки, всяко злото да мине, сурва, весела година. Снежна, сурова година, да ни е честита, и от днес като амина, и радна помасита, свеж пролет, здраво лято, отвита есен, и горите, лята, и помъра песен. Сурва, сурва година, зелен глас на нива, голям грозд на лоза, жълт мамун на лесън, червена ябълка в градина, пълна къща с топлина, живо, здраво до година, до амина. Сурва, сурва, весела, честита, плодовита. Добре е дошла 2000-та, с радост те посрещаме сега, с надеждата, че всеки в теб ще зърва усмивки повече, а не така. О Боже, Укулю, запазвай страната ни скъпа и мила, бедите ти щедро оказвай на нашата родина закрила и светло да бъде над нея, спокойно полята ни ширни, бедите ти щедро оказвай, душите ни радост загрее, да бъдем щастливи и мирни. Честита нова година! Да е здрава, плодородна, весела и благодатна.
по-малко изпълнителите, бях принуден да участвам в новогодишната програма, защото нямаше да се състои. Мъжката група отказа да участва без моето участие. И за новата 2001 година пожелавам на всички, които имат желание да се присъединят към нас, защото много трудно съчетаваме такава програма и сме много затруднени. А сега следва томбола. Всички, които си закупиха билетите, да спечелят най-големата награда. Това ще бъде само един от тях, късметията. Наградите са много, малкото са по-скъпи. И да видим кой ще спечели прасенците. Госпожа Визева, която организира тази хубава вечер, и да ги интернираме да живеем в Басковци, България. Нали? Ние, ако съответно се отразим и ние извиняваме се, те да го интернираме в Томско даже. Или на друго место. Но така е просто съвпадение. Никой в Басковци се чувства добре. В вашето присъствие се изисква да облагите на вашите билетчета номера в кутията. Кутията се бърка без да се гледа. Изтегления номер печели. Така, освен животното, което донесох от зоологическата градина, без мене има кокошка, патка, заед. Всичките са живи. 14 дни са били заедно. Всичките са разгонени. Възможно е да е получено кръстоска. За това, ако искате да ви запишат книгата на Гинес, не ги унищожавайте. Добавите на последните билети от номер 550 до 600. Как са пописките не са виждали? От 101 до 150. Отвършва ги хубаво. От 201 до 250. Включете компютрите. Нека да видят, че няма никакво къщи. Проверявайте пликовете. От 251 до 300. Сега, от 301 до 350. Аз изказвам. Това са от 351 до 400. Това са от 451 до 500. Аз ги хубаво степени само на това место. На хората си имате билети, всички се печелят. От 501 до 550. Има. Вие всички сте си купили. Това са от 401 до 450. Опа,
той специално за печатан, тук се набрави. За всичкото 151 до 200, тук са всичките набрави. Еми няма повече, започваме с тегането. Разпъкайте. Така, Прасенце Живо, печели номер. Всички прасета на мезета на това недейте може да е запълни. Представете ли си патка и прасе? Хей, щастливица е 500.